С много спортни постижения и успехи в състезания и турнири, стрелците от клуба по спортна стрелба Севтополис изпращат 2021 година, през която клуба навърши 10 години, а състезатели от цяла България имаха възможността да се включат в юбилеен турнир. Изминалата година беше изключително трудна по отношение на това, че броя на състезанията беше намален заради усложнената епидемиологична обстановка, но въпреки всичко имаше достатъчно състезания и стрелците успяха да участват на почти всички турнири, включително и на двете държавни първенства. Имаме много спечелени медали, не мога точно да ги преброя колко са към момента, но нямаме състезание, турнир, републикански или държавен в страната, от който да сме се завърнали, поне без един медал и с много отличие в рамките до 8 място, защото при нас до 8 място това е място, което заемат всички, които отиват на финал и за нас това класиране е много добро. Изключително добре тази година беше за Симона. Независимо, че остана втора на държавното първенство с малокалибрено оръжие, тя доказа, че дори да нямаме стрелбище, да нямаме оръжие, да нямаме патрони, можем да вземаме медали. Много съм доволна и радостна от това, че има много малки деца, които се запалиха по нашия спорт. Желанието на децата е изключително голямо, както при момичета, така и при момчетата. Децата като дойдат, имам чувство, че чувстват залата като свой втори роден дом, идват почти всеки ден, при условие, че аз изисквам те да идват два пъти в седмицата. Много от децата идват вече всеки ден. Равносметката е такава, че спортът върви нагоре за мене. Удоволствие за мен е това, че в разносметката на община Казанлък вече се споменава няколко години подред спортът, спортна стрелба. Само искам да отбележа, че 2007 година, когато регистрирах клуба, за да започне той работа и дейност, изобщо не се споменаваше за този спорт в нашия град. През миналата седмица се проведе и последния турнир за годината в Пловдив, където златната медалистка Симона Милева отново завоюва първо място. Състезателката е участвала в множество турнири и състезания, както в страната, така и в чужбина, от които е донесла много отличия на клуба. Ами, в началото беше само да пробвам, дори не съм предполагала, че има такъв спорт в Казанлък. Впоследствие се разви, почнахме по състезания да ходим, да уча, да се запознавам с повече хора в клуба. И просто намерих своето място тук. За мен лично имам медали от първо място в Пловдив и Стара Загора, както и Team X от Пловдив с още един член на клуба, който е от Сопот. В клуба стрелят с ентусиазъм и много млади спортисти, които също се представиха отлично през годината. Тръпката е страхотна и се радва много. Надявам се за още, за напред. Стрелците споделиха, че очакват с нетърпение предстоящи състезания и турнири през 2022 година, в които да покажат своите спортни умения.